Здравейте, вие сте с Бизнес среща, аз съм Таня Кръстева. В предаването ви показваме лицата на българският бизнес. Разговаряме за това с какви предизвикателства се сблъскват и какво ги вдъхновява да вървят напред. Днес ще ви срещнем с Иво Димитров, който е създател на Cockzoom. Здравейте, господин Димитров. Здравейте, благодаря ви, че ме поканихте във вашето студио. Преди да започнем разговор, предлагам да видим едно ваше кратко представяне. Иво Димитров е основател на стартъпа Cockzoom. Той е работил като софтуерен инженер и ръководител на екипи в международни компании, като Studio в Activa, Reuters, Dow Jones, Petro Technical Data Systems. През 2016 година се посвещава на проекта Cockzoom. Димитров е магистър от специалност компютърни системи на Техническия университет в София. Господин Димитров, как всъщност ви дойде идеята за Cockzoom и какво представлява Cockzoom? Идеята ми дойде от моя личен опит. С години аз опитвах да организирам моето домакинство, така че да не се стига до ситуации, в които аз се връщам от работа и разбирам, че нещо много важно липсва и трябва да се тръгва да се пазарува. Или намирам 2/3 от сготвените спагети, които са безвъзвратно развалени и трябва да се изхвърлят, което мен наистина сериозно ме притесняваше. Правих различни опити, даже и пробвах различни мобилни апликации, как да организирам този процес и в крайна сметка реших, че имам идея, която започнах просто като един хоби проект, да видя дали тази идея наистина ще се хареса и на други хора. Направих едно проучване, от което разбрах, че всъщност милиони домакинства по цял свят, основно в развитите държави, не успяват да управляват рационално храната, в резултат на което те изхвърлят огромни количества от нея. В Америка се изхвърлят между 30 и 40% от храната, която се купува от домакинствата. В Европа говорим за нещо между 20 и 30%. Което е солидно. Всъщност, Cockzoom е мобилно приложение, с което се управлява храната. Cockzoom е нов тип мобилна апликация. Тя комбинира нещо, което вече е познато на много потребители по цял свят. Дигиталния списък за пазаруване. Това, което ние надграждаме, е един интелигентен каталог на храната, която имате в къщи. В момента, в който отметнете нещо от списъка като пазаруване, системата определя датата на разваляне на продукта, мести съответния продукт в въпросния каталог и оттам нататък се следи постоянно неговото състояние, като когато наближи вече времето за изтичане на срока, получавате предупреждение на телефона, подсещане, че е време да използвате съответния продукт. Също така този каталог ви помага, когато сте в магазина, да решите точно какво наистина ви трябва да купите, да избегнете презакупуване на продукти, да избегнете двойно купуване на продукти и по този начин да не сте затруднени наистина в това да използвате всичко, което си купите на време. Вие имате ли... Аз обявих, че сте създател на Cockzoom. Има ли сте планове да споделите създаването на тази мобилна апликация? Да, разбира се. Всеки знае, че стартирането на нов проект е нещо много трудно. И всеки от нас се опитва в началото да намери партньори, съмишленици, съидейници, с които да спечели доверието и на инвеститорите, тъй като подобни проекти изискват много голям първоначален срок на разработка, който не може да се случи без сериозна финансова подкрепа, така както видяхме, че това се случва на Запад, така както това се случваше и в България 2012, 13, 14, 15. За съжаление, не намерих човек готов да направи тази решителна крачка. Това наистина е сериозна крачка напред и 2016-2017 година липсваше достатъчно рисков капитал. Имаше една така черна сянка от предишни неуспели проекти, която обезкуражаваше хората
Наистина, те гледаха по-сигурен път за реализация. Затова се оказа невъзможно да намеря такъв човек и трябваше да продължа сам напред. Колко време ви отне разработката на тази апликация? Тя продължава. Разработката не е приключила. До момента сме имплементирали нещо от сорта на 25% от всички идеи, които имаме. Тя стартира в края на 2016 година. Първата версия на апликацията беше пусната в България и в Великобритания на 25 май на изложението MobCon тук в София. След което апликацията беше пусната и в Щатите в края на 2016 година, не грешка, 2017 година. Сега вече е достъпна и в Холандия. Бехме помолени да я пуснем там, тъй като вече сме част от една изследователска програма, наречена Refresh. Това всъщност е програмата натоварена с задачата да намери решенията на този проблем на европейско ниво. Те харесаха това, което сме направили и поискаха да ни включат в техни фокус групи с семейства в Холандия, които да използват нашата апликация. Това се случи буквално преди 2 месеца. Още чакаме фидбека, надявам се, че е положителен. Колко са потребителите до този момент? В момента имаме около 2000 потребители, 80% от тях са в Великобритания. Общо от началото имаме над 10 000 сваляния, но първите версии не бяха достатъчно функционални, за да се харесат. Сега към момента мисля, че вече определено хората ни харесват. Имаме отлична репутация в Великобритания, положителни ревюта. Продължавате ли да правите проучвания? Да, разбира се, това е постоянен процес. Имаме идеи даже за специална програма за семейства, които искат да станат наши така наречени power users, с които да работим постоянно, да взимаме тяхната обратна връзка, да подобряваме апликацията. Защото това е една иновация, която няма как да се случи в рамките на 2-3 месеца. Нас отне близо година, за да стигнем до едно работещо състояние. И имаме и още път напред да извървим определено, но знаеме в каква посока да вървиме. Какво показват проучванията ви в България? Има ли интерес към подобен тип приложения? Домакинствата в България грижат ли се за това да не изхвърлят храна? Мисля, че в България, поради това, че храната все още не е загубила тази ценност, която до известна степен, може би в Америка, в Западна Европа, където храната е наистина в огромно изобилие, цените са ниски и хората някакси не я възприемат като ценност. До такава степен, до която българският потребител е възприема, т.е. той има по-внимателно отношение към храната, по-съзнателно отношение към храната, някакси по-близък е до процеса на създаване и отглеждане на храната. Това създава един такава вътрешна мотивация в българския потребител, той да избегне по всякакви начини тази храна да бъде изхвърлена. Но от една страна имаме това нещо, от друга страна имаме изключително натоварения график на хората, които живеят в градовете и работят сериозни demanding jobs, които просто нямат време. Това е един просто практическа невъзможност всеки ден ти да следиш какво се случва в кухнята ти. Имаме големи хладилници, с които мога да ги заредиме с много големи количества храна. Малко хора могат да си спомнят каква храна имат, камо ли кога изтича. Никой не знае във фризера какви са тия замръзнати неща, от кога стоят там наистина. Така че, колкото и да ни се иска, без един интелигентен асистент ние правим точно това нещо, е просто невъзможно. За едно модерно семейство, което живее динамично, да го постигне. Това ли е профилът на хората, които искат да използват апликацията? Да, точно така. Ние виждаме, че семействата, които са в такъв динамичен период от живота си с деца, особено, ще имат огромна полза от нашата апликация. Те ще спестят немалко пари. Статистиката казва, че едно такова семейство в Великобритания губи 700-720 паунда на година. В Америка говорим за 1500 до 2000 долара на година финансова загуба. Може би рядко се замислят за семействата, за паричното изражение на това, което изхвърлят. Една от причините е, че този процес се случва незабелязано.
Всички в домакинството участват в този процес, но това не е тема за разговор. Никой не споделя, аз изхвърлих картофите, други да каже, аз пък изхвърлих доматите. Я да видим всъщност колко изхвърлихме всички заедно, като се събереме. Така че не знаят семействата действително какво се случва. Единственият начин, по който това беше установено преди няколко години, преди 2 години, беше чрез следене на какво се озовава в кофите на семейство в Великобритания. И тогава всъщност излезна за пръв път тази новина, че семействата изхвърлят 50% от храната, която се губи в Европа, се губи именно при консуматорите, при потребителите. В тази загуба участват всички, разбира се, фермерите, поради това, че не могат да продадат продукция, която не отговаря на стандартите за красота. Може би сте чували за това нещо. Ресторантите, супермаркетите бяха черната овца доста дълго време, но вече това се промени драстично. Има даже закони, които задължават супермаркетите във Франция да не изхвърлят никаква храна. Какво я правят тази, която с доближаващ срок на годност? Те даряват я. Има много организации, които се грижат тая храна да се превърне в нещо друго. Така че при тях рязко намаля. Те имат нещо сорта на 4-5% дял от общата картина. Но за домакинствата единственото, което до момента се прави, това са кампании за awareness кампании, за да разберат те за този проблем, за да им съдат някакви прости практически съвети, как да си организират този процес. И наистина ние виждаме, че има голямо желание у хората те да направят тази промяна в дневния си ритъм. Ползите са, така да се каже, комплексни, защото ние като технология ние помагаме не само да се избегне изхвърлянето на храна, но също помагаме и за едно много по-добро организиране на процеса на пазаруване и планиране на готвенето. Да се избегнат така наречените провали в пазаруването. Нали? Под провал какво разбирам? Да се върнеш от супермаркета без нещо, което ти е заръчено да купиш. Или да се върнете двамата с едни същи неща. Едното винаги ще остане забравено някъде в дъното на хладилника и ще го изхвърлиме. Като си имам предвид държавите, които изборихте, които ползват апликацията, очевидно, че тя работи на 2 езика, може би, български, английски. Какви са вашите амбиции? Ще разнообразите ли езиково апликацията? Разбира се. Ще навлезете ли на други пазари? За нас локализирането, т.е. превеждането на апликацията на един нов език, означава не само да преведеме текстовете, които виждате като съобщения, но също така да създадем и речници, тъй като ние сме създали един доста интелигентен интерфейс за въвеждане на продуктите и този интерфейс работи благодарение на доста обстойни речници, семена на продукти със срок на годност на продукти и така нататък. Тоест, стъпка по стъпка ние работиме така, че да преведеме тези речници на немски, на испански и други езици. Споделихте за затруднения в началната фаза при финансирането на този проект. Да. Всъщност, как успяхте да се финансирате и в момента трябва ли ви допълнително финансиране, за да отидете на друг етап в разработването на проекта? За щастие тази година прогресът на проекта беше забелязан, беше отчетен, че ние наистина с минимални ресурси сме излезли технологично напред през всичко, което е създавано до момента. Имаме стабилна група от ранни потребители от Великобритания, което се явява всъщност най-конкурентният пазар за решение от наш тип. И съответно бяхме подкрепени финансово от инвеститори от Sea Angels Club, частни инвеститори. С тяхна помощ ще стигнем до пролета на следващата година. Ще разработиме някои платени възможности на нашата система. Да, това щях да ви попитам. Какъв е бизнес моделът, по който ще работите и ще си възвръщате инвестицията съответно? Ние работиме на един доказан принцип. Мобилни апликации, които се предлагат с безплатни възможности, features и платени features. Обикновено потребителите свалят тези апликации и те ги ползват известно време
виждайки безплатната част от апликацията. Ако те харесат това нещо, което те виждат като безплатна част, съответно те могат да получат още повече ползи, много повече ползи, абонирайки се за платената част на апликацията. Обикновено това е един годишен или месечен абонамент, който автоматично се подновява. Това е един модел, който работи от създаването на App Store и на Google Play Store. Отделно от това, ние можем да позволим на потребителите ни да правят директно онлайн пазаруване. Нещо, което набира скорост в Великобритания. 6% от пазаруването вече е онлайн. И когато ние го направим това нещо, когато... Говорим на хранителни стоки. Да, хранителни стоки, разбира се. Предполагам, че за други стоки е доста повече. Реално едно домакинство ползване има много неща, които са, така да се каже, consumables, т.е. неща, които се купуват, свършват, купуват, се свършват. Всичко това може да се следи в нашата апликация. Всичко това ще може да се пазарува през нашия дигитален списък за пазаруване и когато това се случи, автоматично продуктът ще се появи в каталога и ние ще го следим за срок на годност. Когато това се случи, ние също така може да вземем една малка комисионна от всяка покупка. Имате ли наблюдения колко време е необходимо даден потребител да ползва апликацията, за да пожелае да си плати и да ползва допълнителните? Все още нямаме такава статистика за нас лично. По принцип, в индустрията това е период от сорта на между една седмица и един месец. Същия период е и за всички онлайн сайтове, веб-сайтове, които предлагат различни видове услуги на база на абонамент. Те също така го предлагат. До един месец има платен трайл период, след което, ако си харесал, можеш да минеш към платения вариант. Наскоро се завърнахте от форума в Орхус, Дания. Да ни разкажете малко повече за този форум. Вие сте на един от 30 проекти в цяла Европа, които са избрани да се представят там. Да. Това беше за нас голямо признание, тъй като тук говорим за Scandinavian Region, в който се обръща огромно внимание върху всякакви проекти, свързани с sustainability, circular economy, efficient resource use, ефикасно използване на ресурсите. Ние бяхме единственият проект от нашия регион, всъщност, с решение на този огромен проблем – изхвърлянето на храна. И именно решение на мястото, където този проблем е най-болезнен, домакинствата. Наистина сме много доволни от вниманието, което ни отделиха там. Направихме презентация, говорихме с инвеститори. По принцип форума е основно ориентиран към инвеститори и експерти в тази област. Въпросният град, в който ние бяхме, Орхус, се явява центърът на агроресърч дейността в Дания. Имаше, разбира се, и хора от Холандия, Германия, Великобритания. Така че имахме възможност да проведем много интересни разговори и нови контакти. Имаше ли интересни други проекти, които ви направиха впечатление? И към какви проблеми бяха ориентирани те? Имаше, разбира се, много интересни проекти. Мен лично така много ме впечатли виртуалната ограда. Става дума за иновационен начин как да оградим стадата. Вместо да се огражда стадото с физическа ограда, всяко от животните в стадото получава един такъв дигитален нашийник, така да го кажем. И този дигитален нашийник, той знае местоположението на съответното животно, когато това животно мине през един виртуален такъв периметър, с помощта на такъв лек електроимпулс и звук, животното обратно се връща в този периметър. Така беше най-впечатляваща демонстрация на тази технология. Разбира се, имаше и технологии, свързани с нови типове храни, нови типове... много точно си спомня. Наистина много сложни проекти бяха някои от тях. Смятате ли, че различни приложения, включително и вашето, и други, които ни помагат в ежедневието, могат да ни накарат
да спрем да мислим. Да ни отнемат тази способност, защото мислят вместо нас. Не бих казал. Не бих казал. По-скоро те ни помагат една, така да се каже, техническа дейност да я извършваме по-бързо и по-успешно. Дали говорим за един прост календар, в който човек си е сложил различни срещи, събития и така нататък, и този календар му напомня кой има рожден ден, какво предстои да се случи и така нататък. Вече всички сме свикнали с това нещо. Никой не го приема като заместител на мисленето. Просто приемаме го като един съвременен... трябва ли да го... трябва ли? Ние не го приемаме, но трябва ли? Мисля, че тези неща винаги ги имало. По една или по друга форма, хората сигурно още преди 5-6 хиляди години са ги измислили, намират археолозите, календари, направени още от египтяните. Предполагам, че ще намерят и шопинг лист. Даже мисля, че има такова нещо, но в момента не мога да спомня точно къде бяха намерили подобно нещо. Шопинг лист, написан от древна Италия, с рисунки на съответните различни неща, които трябва да се купат. Въпросният шопинг лист, мисля, че беше даван на прислужник в Венеция, точно така. В Венеция го видяхме в музея, сега си спомних, да. Написан с рисунки и точни указания какво точно трябва да се купи. Рисунките бяха там, защото явно въпросният прислужник не може да чете. Така че му бяха нужни рисунки. Интересна история. Нищо ново, не е чак толкова ново. Така е. Мислите ли за следващ проект? Ами, не, все още. Имаме много планове за този проект, тъй като ние ще разработим не просто една мобилна апликация, не искаме да разработим цялостно решение за модерната кухня. Тоест, ние вървиме от мобилна апликация към устройства за кухнята, които да включиме в цялата система и които устройства ще автоматизират всъщност домашния ви каталог. Тоест, вие автоматично ще знаете точно колко грама ориз имате, без да е нужно някой да проверява по всяко време. Какво ви зарежда? Предизвикателството и мисията на проекта. Нашата мисия наистина е много важна. И факта, че това е един проблем, който до момента не е намерил решение. Ние сме първите, които така смело напредват с технология да решат този проблем. Наистина зарежда не само мене, но и целият екип. Имаме амбиция да постигнем това нещо, което сме решили. Любима книга имате ли? Много са. Много са, наистина. Като малък имах достатъчно време да чета, тогава нямаше толкова телевизия и социални медии и други неща. Така че съм изчел голямо количество книги. Някои тъжни, някои весели. Приключенските книги, разбира се, ще си ги помня цял живот, тъй като съм препрочитал по няколко пъти. Много са. Фантастика. Обичате ли? За развитието на изкуственият интелект? Да, разбира се. Има много такива книжки. Всеки помни екранизацията Одисея 2001, където там един компютър, който в началото е добър, но после решава, че знае по-добре от другите какво трябва да се случи в този космически кораб. Всъщност става лош. И всички някакси са получили представата, че това е, което ще се случи с изкуственият интелект. В началото той ще е добър, той ще ни помага, но след това ще стане много лошо, защото ще види, че всъщност ние не правиме нещата както той иска. Надяваме се това да не се случи в реалния живот. Надяваме, че няма да се стигне до там. Да. Благодаря ви много за интересният разговор, господин Димитров. И аз благодаря много за поканата. Благодаря и на нашите зрители, които бяха с нас. Ще се видим отново на следващата бизнес среща.